Първо, отворете VLC Media Player на компютъра си и пуснете видеото, при което има проблеми с синхронизацията на субтитрите. След като видеото започне да се възпроизвежда, преместете курсора си към горната лента с менюта. След това кликнете върху Инструменти Tools от менюто и изберете Синхронизация на писти Track Synchronization. Това ще отвори нов прозорец, в който можете да управлявате настройките за времето на аудиото и субтитрите. В секцията за синхронизация на субтитрите ще видите опция за забавяне или ускоряване на субтитрите. Ако субтитрите ви се появяват твърде рано, добавете положително забавяне. Ако се появяват твърде късно, използвайте отрицателна стойност, за да ги изтеглите напред. Можете да коригирате времето, докато субтитрите не съвпаднат напълно с диалога. След като направите настройките, затворете прозореца и продължете да гледате видеото си. Сега субтитрите ви трябва да са правилно синхронизирани с аудиото.